Дами и господа, говори капитанът на вашия самолет. Не става въпрос за мен, разбира се, макар и да се опитвам да ви водя през историите от седмицата в неделята на Нова, а за Марио Бакалов. Той стана звезда за една нощ, след като през 2016 година приземи за първи път най-големия пътнически самолет в света Airbus A380. А днес говори пред Мариан Станков Мондио. Вижте. Аз съм Марио Бакалов, пилот. Това е детската ми мечта. И до ден днешен винаги съм искал да лета. Даже някой ми казва, господин, искам. Всички си спомняме този филм 86-та година, Top Gun с Том Круз, който по височина е също като мен, е такъв нисичък. За мен беше идол, защото беше този супер-хиро с военните самолети. Много деца тогава искаха да бъдат като него. Така че той може би ми е дал първите импулси. Един живот изпълнен с реализирани мечти, но също с много изпитания. Авиацията ли е твоята религия? Не бих казал, може би, че моята религия, но моята страст, моето призвание. Нямам някой към който да се обръщам в трудни ситуации. По-скоро си говоря за себе си. Кажем, че ти си рок-звезда в авиацията. Не, аз съм супер Марио в авиацията. Не. Значи си супер герой. Не, за мен не бих го казал така. Моята цел и мотивация е винаги да запаля хората по авиацията, да им покажа какво всъщност се случва, защото има много митове. Но откъде идва това супер Марио? Супер Марио е играта, на която всички предполагам сме играли. Да. И до днешен играя с моя доведен син, супер Марио, в новата си версия. И аз съм играл 90-те години. Супер Марио е принципно, нали, супер герой, което аз не съм, но много хора, вероятно заради името Марио, правят тази комбинация Супер Марио. През 2016-та донесе в София най-големия самолет в света. Какво усещането да го управляваш? Усещането е трудно описуемо. Един миг и няколко мига, които със сигурност цял живот няма да забравя. С какво можеш да сравниш това усещане? Единственото, което мога да сравня, е междуличностни събития. Добре, може ли да го сравниш с любовта, с секса? Не. Аз кацнах на мястото, където се родила детската ми мечта, на същото летище, на летище София, пред същите хора, които запалиха в мен авиацията, моята майка, която работеше през 80-те години на летище София. И аз бях от една страна с професионалния си успех, при приятели, при семейството. И тази комбинация направи това събитие, този ден, толкова специален за мен и толкова емоционален. Fly me to the moon, let me play among the stars. Колко е опасен човек да пътува с самолет? Изобщо не е опасно. Статистиката казва, че един самолет е двойно по-сигурно от къщи. Трябва да летиш 80 години от раждането до 80 годишна възраст, непрестанно, без спиране, за да бъдеш инволвиран в някакъв инцидент. И също и в пандемията, между другото. Въздухът е толкова чист поради различните филтри, вертикалния въздух, че по-добре в самолет, отколкото някъде в ресторант или в театър. Да, мит е, че въздуха се завърта в самолета. Напротив, да. Той влиза и излиза. Да, на всеки 3 минути се сменя целият въздух. Второ минава през филтри. И трето, което е важно, че въздуха е вертикален, т.е. той не се смесва. А всяка редица въздуха минава отгоре надолу и се усмуква и смуква от земята. Тоест лошия въздух, така да се каже в кавички, излиза. Какво наричаш напечено в твоята професия? Когато имаш 520 души на борда, на дълъг полет 14 часа, винаги има някакви проблеми. Било то медицински, било то пътници използват алкохол, или пък предизвикателно време, трябва да минем покрай някоя буря. Турбуленцията напечено ли? Честно казано, за нас пилотите не. Опасна ли е турбуленцията? Не е опасна, защото тя
неприятна, разбира се, но тя не може да направи проблем на структурата на самолета. Тоест самолета не може, както много си мисли. Това усещане за счупване, което човек си мисли, че се случва. То е нормално и даже е желателно. Защото представи си, ако един самолет не е еластичен, т.е. не се огъва, той всъщност действително може да се счупи. Докато така са направени крилата, например, за да могат да се огъват даже няколко метра вертикално, точно заради това, за да не се счупат. И ние можем да минем през турбуленции, които са толкова силни, и въпреки това нищо да не може да стане. Така че, даже за нас пилотите някой път е, не бих казал веселба, но даже е приятно малко да се чувства, че все пак летиме. Ние сме във въздуха, ние не сме в хотел, а пък на пътниците. Казвам, че наслаждавайте се, летите. Да, едно време първите пилоти са искали да има турбуленции. Това означава, че са били във въздуха. Има прогнози, но те не винаги са 100%. Някой път не очакваме така наречената Clear Air Turbulence. Това е турбуленция, която не е свързана с облаци, защото около облаци винаги има турбуленция, под облаци, или около планини, или около бури. Но това е турбуленция, която е в синьо небе и ти не можеш да я видиш, радара не може да я види. Смъртен случай на борда имаш ли? Слава Богу, не. Сватба? Не, но имам един годеж и то на мой приятел. Неговата, всъщност, сега съпруга е стюардеса. И аз имах полет с нея преди години и ме беше помолил да така да организираме нещата, че той да дойде на самолета, да лети като пътник, но разбира се, без тя да разбере. Той също е пилот, между другото, и беше в пилотската кабина и в един момент извикахме неговата тогава приятелка и той изненада с пръстена. И тя беше толкова изненадана, даже че в първи момент като че ли не се зарадва, може би беше шокирана. Какво обаче се случва, когато някой от пътниците има нужда от спешна медицинска помощ? Ами всъщност сме много добре оборудвани. По-добре оборудвани сме от линейки. Общо взето сме оборудвани технически като малка болница. Имаме дефибрилатор на борда, имаме всякакви медикаменти, имаме даже ЕКГ, което може да се изпраща директно по интернет към кардиологичен център. Тоест на момента може да получим диагноза от кардиолог, какво става със сърцето. От друга страна, колегите всички минават на няколко месеца на обучение и постоянно упреснително обучение за даване на първа помощ. Със сигурност в един самолет сте по-сигурни или сте по-сигурни медицински погледнато от някъде другаде. Може би и някои болници даже сме по-добре оборудвани. Даваш ли имена на самолетите си? Ами те принципно си имат имена. И всеки самолет, освен регистрацията, която са 4 буквички, има и име на град. Този, който казваме в София, например, това е Майк Делта. Това са последните 2 буквички на регистрацията, а пък той е кръстен на града Токио. Така че с Токио кацваме тогава в София. Иначе, понеже А380 изглежда малко като стършил, така малко тумбес, дебеличък, затова му викам стършил, някакво път им му казвам моето бебенце. така че има някаква връзка с самолетите. Но Майк Делта, за съжаление, преди месец и половина... Тоест Токио самолета. Токио самолета, да, беше изпратен в испанската пустиня. И там в момента, аз го казвам, си почива. Надяваме се действително, че е само почивка и че ще бъде реактивиран. Това е вследствие на COVID ситуацията. Оказа се, че пилотите приземяват празни самолети на празни летища. Оказа се, че авиацията, която произведе това технологично чудо за толкова много хора във въздуха, толкова сигурно, толкова комфортно, днес няма пътници за него и трябва наистина той да седи на земята. Да, развитието започна още преди кризата, тъй като тези самолети поради 4-те си двигатели не са най-економичните. И пандемията, разбира се, ги свали тотално на земята. От една страна, те трябва да бъдат пълни, за да бъдат ефективни и да се напечалба, разбира се. От друга страна, за съжаление, повечето авиокомпании решиха, че нямат нужда поради тази липсваща економичност. И каква ще бъде съдбата, не знам. Имам някаква надежда, макар и минимална, че може би някои от тях ще бъдат реактивирани. Няма да забравя миналата година, когато заедно с моето семейство отидохме на летището във Франкфурт, там където всеки 30 секунди каца самолет. Изведнъж цареше тишина. Едната писта, на нея се намираха паркирани самолети. Пълна писта, 4 км, само с паркирани самолети. И изобщо никакъв живот. Беше много, много тъжно. Там, където всъщност съм реализирал мечтите си, където съм кацал хиляди пъти, изведнъж нямаше никой и нищо. И точно в този момент, април-май миналата година, както и в началото на тази година, имаме спад от 98%
полетите. Тоест 98% по-малко в сравнение с 2019 година. Един от изпълнителни директори на една голяма авиокомпания сравни разписанието си с 1955 година. Тоест авиацията се е върнала повече от 80 години назад във времето. Абсолютно. Началото си, да, след Втората световна война. В момента се намираме някъде на 40%, 35-40% спрямо 2019 година. Най-трудното летище за кацане кое е? Принципно всички в Африка са предизвикателни. Адис Абеба, понеже много високо, намисля, че 2500 метра височина е летището. Но и Нью-Йорк има един напроч, един заход, който се казва Канарси, Канарси Approach. Той е много предизвикателен, защото всъщност не се летят по инструменти, а действително между сградите има няколко завоя с едни светлини, които са сложени едни като прожектори на земята и по тях се ориентираш, за да кацнеш. Но и София, между другото, не е от най-лесните летища, особено когато има буря. Да, когато има буря, която застане северно от Витоша между планината и летището, също може да бъде интересно, бих казал. Кое е най-доброто място на света, откъдето човек може да гледа самолетите? Как излитат и кацат? Аз имам едно любимо място в Лос-Анджелес. Това е In-N-Out Burger. Мисля, че в Европа ги няма In-N-Out. Типична американска верига. И този бъргър, ресторант е точно малко преди кацане на една от пистите в Лос-Анджелес. И там може да застанеш до едно дърво, да си вземеш нещо за хапване и за пиване. И всъщност самолетите минават точно над главата ти. Коя е най-голямата звезда, която си качва на твой самолет? Много хора съм, известни хора съм летял. Било то политици, било то актьори известни. Било винаги то... ли знаеш предварително? Да, знаем. Кой ще се качи? Да, знаем. Най-лесно е да имаш известен човек на борда, е полети за или от Лос-Анджелес. Там почти на всеки полет има някой известен, някой път повече. Няма да забравя, преди няколко години от Лос-Анджелес за Франкфурт имахме Миранда Кер на борда, модела. Аз чак след полета на кацане във Франкфурт се престраших да я заговоря. Тя ми благодари за хубавия полет. Взе телефон от ръката ми, без да се ме попитал, и направи едно селфи. Едно единствено. Обаче това селфи толкова добре се получи, явно го е правил и друг път, и толкова добре изглеждаше след 14 часа полет, че действително one shot, one kill. Пък преди две години имах възможността да летя българската делегация на полет от Франкфурт за Нью Йорк към ООН. Имаше събиране на ООН и българския президент Румен Радев с българската делегация бяха на борда на моя самолет. Беше също за мен голяма чест, разбира се, поканих президента на пилотската кабина. Президент е пилот също. Да, точно така, да. Седна на моето място в пилотската кабина, на земята, разбира се, и му показах и разказах за моя самолет. След това направих и така по уредбата се обърнах към всичките българи, които бяха на борда, към цялата делегация. Говорих им на български, пожелах им успех в събирането по ООН и беше един интересен момент. Пилотите имат славата на плейбой. Ти какво можеш да ми кажеш за себе си? В никакъв случай не съм плейбой. Да, разбира се, професията, униформата се харесват на жените. Всъщност, колко е трудно наистина на един човек, чиято работа е свързана с авиацията, да създаде дълга и трайна връзка? Много хора казват или ме питат как е възможно, как го правите. Аз мисля, че това даже е предимство. Всеки един от нас има до някъде собствен свят и тъй като не сме всеки ден заедно, особено когато 2-3-4 дни ме е нямало, всеки се радва да види другия, всеки се старае да бъде мил. Но да, някой път, например, когато моите приятели се срещат и казват айде утре вечер, се виждаме тази вечер, аз съм в Нью-Йорк, разбира се, тази спонтанност аз не мога да я дам от себе си. Но кой е човекът, който промени твоя живот? Моята съпруга, между другото, миналата седмица подписахме в Франкфурт на 16-6. Тоест ти вече... Вече съм женен. На 15 август ще правим сватба и в България, в Созопол, на морето. Тя се появи 2016 в моя живот и буквално ме приземи. Макар че приземи звучи лошо, по-скоро не, накараме да лета още по-високо, защото повярва в мене, защото ме подкрепи във всички мои мечти, любовта ми към нея, страстта ми към нея, всичко промени живота ми на 180 градуса. Коя е най-голямата жертва обаче, която си направил до тук в любовта? Заради професията. Когато се запознах с Мария, тя живееше с моя доведен син в България. Аз бях базиран във Франкфурт. Постоянно между полетите летях
Тоест имах полет, например, от Лос-Анджелес до Франкфурт 14 часа. След това още един полет, вече като пътник, разбира се, но от Франкфурт за София. И след това 2 дни в София. Ето отново това нещо. И това с времето физически беше много, много, много тежко за мен. И всъщност тези 2 години, които живяхме в България, бяха прекрасни от една страна, но от друга страна просто физически много тежки за мен. И това може би е най-голямата жертва. И в един момент разбрах, че не може да продължаваме така, че няма как да стане едното с другото. И има още една друга Мария. 2013 година на полет от Шанхай за Франкфурт научих за смъртта на моята любима баба. И то по случайност, защото един от близките беше написал имейл, който по някакъв начин достигна до мен чрез колегите. А не трябваше. Може да си представя, че точно в този момент всичките емоции в този момент бяха по-силни от мене. И добре, че нали, ние сме 3 души на борда, така че моите колеги поеха, но за мен беше много тежко в този момент. Трудно успях да преодолея тази загуба, тази безвъзвратна загуба, тази болка, защото тя беше много дълго време болна. В болницата аз бях между полетите, винаги ходих при нея и да я виждам с времето как тя угасваше точно така с времето. И това ме разтърси, защото до този момент вярвах, както преди малко казах, че всичко зависи от мен. И действително до края на полета се държах, що годе. Когато казвам и когато излязах от самолета, изведнъж започнах да плача и да ставам емоционален. Но това се случи действително чак след кацането. Смъртта на близки хора за мен е нещо, което ме прави много безсилен, много безпомощен. Миналата година, точно на моя рожден ден, почина другата ми баба. През ноември почина вуйчо ми, към който имах много силна връзка. През септември пък на моя син, на моя доведен син, намериха болест, ортопедична болест. И в този момент изведнъж разбираш колко си уязвим чрез детето ти. Ако беше Господ, какво щеше да казваш за Марио Бакалов? Не спирай да летиш, и то не само професионално, в преносен смисъл. Не спирай с енергията. Ако има Господ и ако ме наблюдава, мисля, че ще забележа. Ти не вярваш в Него. Въпреки, че в преносния смисъл буквално си най-близо до Него. Да. Защо е така? Може би е част от възпитанието, което винаги е било такова, ти си това, което си и се справя с живота.